Здравейте! За мен 2025 приключва изключително успешно и то благодарение на всички вас, моите приятели, последователи и клиенти. Искам да кажа едно голямо благодаря, защото на 28 бях информирана, че печеля номинация за бизнес дама на годината Златно токче. Ето какво получих, която ще се проведе на 15 февруари в София хотел Маринела. Тогава ще е официалното награждаване. Тази награда, която ще получа, е за всички вас. И аз ви благодаря за доверието, за подкрепата, за това, че ме следвате, за това, че заедно вървим напред по пътя към по-добро физическо, емоционално и ментално здраве. Пожелавам ви весело посрещане на новата година и нека тази година бъде вълшебна за всеки един от вас. Пожелайте си го, повярвайте и съм сигурна, че ще се случи. Както се случи на мен да бъда номинирана за тази престижна награда с гласовете от всички вас само за 5 дни, което наистина е вау резултат и наистина за мен това е чудо. Бъдете здрави!